ден протест срещу ситуацията, която възникна в края на годината, касаеща болниците в цялата държава. Още преди 20-тина дена ни бе обявено, че няма да има пълно финансиране на нашата дейност за последните 3 месеца. За което ние като колектив и като дружество нямаме абсолютно никаква вина. Защото ние си вършиме нашата работа. Ние сме сключили договор да оказваме болнична помощ на гражданите на общината и района. И поради причини, въобще не касаещи нашата работа, общинските дела като политика, а заради проблеми в бюджета на Националната каса, което е отговорност на държавното ръководство, бяха принудени и започнаха вече да се превеждат 80% от сумите, които извършваме за болнична дейност, хемодиализ. Даже и хемодиализ, имате предвид за какво става на въпрос. Което означава, че за нашата болница, това до края на годината, за 3-те месеца 120 хиляди. Което е една сериозна сума и всеки един управител е принуден по някакъв начин да търси решение на проблема. В нашия случай ние го обсъдихме на медицински съвет цялата ситуация. Увеличихме си кредита към банката, която ни отпускаше отворена кредитна линия. И за наше все пак радост, нашето дружество е в такова състояние, че банката разрешава увеличаването на кредита, защото има болници, които няма тая възможност. Общинският съвет като извънредна точка разглежда преди 2 дена и там бе също пусната временна финансова помощ от 25 000. Моя опит ще бъде по никакъв начин да не се ограничават заплащанията към персонала и спирането на дейността на дружеството. Знаете още на този фиш, на тия заплати, които получиха, има един временен недостиг на финансови средства. Тоест решихме спешния труд, който полагат колектива, републиканските графични дежурства и извънграфичните дежурства, временно да ги бъдат забавени, за да може да се вземат поне основните заплати. Като тези суми са дължими и ги очаквам да бъдат изплатени още до средата на ноември месец, като дойде разширеният кредит, който болницата ще получи. Протестираме, защото нямаме никаква вина за тази ситуация и по този начин с това решение Националната каса с този бюджетен дефицит, който не е пресметнат както трябва или пък няма пари в Националната здравноосигурителна каса, не мислим, че ние сме хората, които трябва да пострадат като работещи и като дружество, което се извършва дейността съвсем добре и качествено за годината. По този начин предупреждаваме ръководството на Националната здравноосигурителна каса, Министерство на здравеопазване, Министерство на финанси, че не сме съгласни и ще продължим да изказваме нашето мнение и чрез протести. Това мога да кажа като управител, затова аз стоя зад вас, защото знам, че специално пък вие нямате никаква вина за тази ситуация. Мисля, че 20-тина минути като начало, това е символичен предупредителен протест, добре да го обявим на гражданите и на самите нас, като хора, които се уважават себе си, а пък по-нататък, ако има някакви проблеми и по-разширени протестни действия, ние ще ви казваме и вече, ако имате и вие желание, ще участвате в тях. От мен е благодаря, желая ви здраве, защото професията ни е напрегната. Пазете спокойствие, ще направим всичко възможно да приключим годината в нормално настроение. От мен е приятен ден. Ако иска доктор Иванов или друг синдикален лидер нещо да каже, аз нямам нищо.